Първото нещо при клякането с щанга зад врат е определенето на хвата. Той трябва да бъде на широчината на раменете. След като определим хвата, влизаме под щангата, точно вертикално с краката под нея. Активираме лопатките, натискайки лопатките и лактите едни към други. По този начин ние стабилизираме горната част на гърба. Избутваме с краката и излизаме от рак позицията. Широчината на краката трябва да бъдат на ширината на раменете или таза, разбира се, в зависимост от типа клякане, който правим. След това трябва да поемем дълбоко въздух, да стегнем корема, да стабилизираме поясната част и бавно да слезем надолу. Таза минава назад, а коленете в страни, държейки гръбначния стълб в неутрална позиция. Движението нагоре става като избутваме с краката, бутайки коленете в страни и полагайки тази външна ротация, сила, която стабилизира още повече таза и коленете. Брадичката трябва да бъде прибрана, а погледа да бъде напред. Всеки път, когато започваме дадено повторение, трябва да поемем дълбоко въздух. Първата половина от поемата на въздуха минава през носа, а втората половина през устата. Дишането става само в изходното положение. Представете си, че трябва да поемете въздух и да влезнете под вода. Трябва бавно да слизаме надолу, контролирайки движението и след това да избутаме нагоре до изходно положение. Центъра на тежестта на ходилата трябва да бъде по средата. Не твърде напред, нито твърде назад към петите. Движението на лоста трябва да минава през вертикала, т.е. лоста не трябва да минава твърде напред или твърде назад. Ако изпълнявате всички тези неща, вие ще имате един стабилен клек. След като завършите серията си, просто връщате обратно щангата.